Здравейте, ютубъри! Днеска снимаме клип на Цец. Аз съм Оли BG Pro, а това е Научи Бей. И смятаме да снимаме на един стъклен мап. Нека той да се представи сега. Здравейте хора, както вече разбрахте, аз съм NaughtyBay и сега ще съкаме в един много як сървър на CS16 Warzone. Казва се I'm play CS.com Fun which granate and knives. Ето го, показвам ви го. IP-то може да го сложа в описанието, не знам, ще видя после. Влизайте, много е забавно вътре, пука ми се от смях, тук се е тази шайба. Направо много яко вътре. Аре, Вълка, влизай. И влизаме. Хора, ще спра за малко, докато зареди и аз ще вкусна. Ох, Кристияни направо. Аз, че знаеш, къв да влизам? Ами, да знам влез. Влизам полицай. О, аз съм терор. Здравейте хора, върнахме се и на Кристиян не знам дали ме е заредил. Да, зареди ме, спокойно. Маля сега тук. Малко е странно. Мале, това е много яко, между другото. Трябва да влезете в този сервер. Целта на играта е тук да чупите прозореца под краката на вашия противник, за да може да падне да умре или да го здравите, да знам. Главно забавлявайте се пък. Мале, Воли, много ми лаги човек. Нищо няма направя. Фак. Не. Стой си. Което се случва. И Габриела се обади. Да. Габалонч 360. Махай се. Извинявайте, се казвам Мис Про. Мисля, че не съм такава. Аре, бе, защо не ми дава да скоча, бе? И, значи, пишете в коментарите за Габриела, защо се обажда така според вас? Защото е... И предупреждение. Не искам да виждам в коментарите свалки. Може да сваляте Волен, ама Габи няма да сваляте, разбрахме ли се? Не ви позволявам. Това е моя собственост. Don't touch my precious. Няма да се разберем. Стой сега. Абе. Волка, излиза ли ти намерника някаква мишка постоянно, бе? Чакай да се оправя екрана, защото стана на развалина. На бани. Да се виждам колко секунди. Ами, добря. Не. Аре, бе. Дано Мъса Про влезе, защото не е Мъса Про. И аз ли съм лайка, боса на коса напред? Не съм влезнала, просто пиша домашно в момента. Тогава за какво играеш? Защото съм в разговора, ако искаш да изключа. Не. Ще прибия Воля. Защо героят се изкръщя? Защото е прототип на Волен. О, това беше много гадно. Аз доста време играя с този играч. Нормално да е станал почти като мене. Логика, бе, логика. Аре, бе, що ми лаги така, бе? Що стримаш в... Аре, бе, човек, как му е такива? Еми не знам, мама, човека си ми ходи самича, гледай го. Намеря гранатата. Готово е. Каза ти. Беше прав, наистина. Да. Наистина е какво? Айде де. Да, хора, това не е много забавно, както виждате. Не е забавно, ако не става на мене. Така ли бе? Или ако не става на вас. Спокойно, влезете в сървъра. Може да навидите
Ей, това са нашите имена, Волни, спри за малко чуляк. Ляйка, аз съм Ляйка, бос, Аз той е съм научи. Ноти бай. Той се казва Ляйка бос. Аз съм мъсът про и дори не съм в сървъра, вау! Да, ние лесно ще я забележите. Ако видите човек, който се оглежда наляво и надясно, да не знае на къде да ходи, това е Габи. Това аз съм момиче. Или ако видите... Не играя такива игри и не съм играла CS от месец, така че моля това. Да, ама кой те зариби? Мале, пак ми лаги и пак те спуквам. Една овца ми зареди. Ма зареди. Коя е овца? И мен Кристиян ме зареди. Много зарежда. Вари, Волни, ще чупиш ли позорца? Ела до мене ти да направим ето. Чупи. Кристиян е волен току-що призна, че си овца. Да, но ми е интересно, що ме изкарахте женски пол, ама... Казвам нищо. Както виждате, ако... Аре бе, бъгнах с стената. Овца така. Абе, списва бе. Коза мазна. Волине, ти си една голяма крава. Сериозна комплимента. Хора, както виждате, тук малко глупости говорим, ама какво да се направи? Абе, това е ежедневие, бе. Тъмън, да свикнат с нас. Та водата запъсах или пак? Вока. Габриела малко малко се едно, че съм тъпкала с дрога, ама не знам. Спокойно, аз се давам постоянно. Ти волен е, много ще зле, значи. Волене, случайно да знаеш телефона за Раднево? Знаеш ли телефона за удницата в Раднево? Какво? Знаеш ли телефона за удницата в Раднево, защото като гледам на Габи ще трябва доста спешно. Малко ти лагва гласа и може да проводиш клипа, ама нищо. Маш бе! Аре бе, много ми лаги, човек. Ще видиш, сега като стопирам клипа, ще ги направим 1 на 100. Така! Кога имам участие? На 1 юли, на 4 юли, Пауза, на 20? Волне, напре на пауза. Здравейте, пак сме тук. Да, здравейте. Пак сме тук, какво казвам, направо луди хора сме, защото сме тук. Завърнах се от Марс, само да ви кажа. Килата, бейби, луди хора. Значи, че на Марс има от интернета на Кристиян и Волен. Много ясно, че имаме, ти знаеш ли? Да, ти от Марс ли падаш? Да, току-що ходи да си плащам интернета. Браво! И каква е сметката, какво стана? Много е голяма. Нали? Свалете тарифата малко. Не може. Ай, Да. само на тебе ще увелича на Ина и на Александрина и така ще ги увелича на Макс. О, е! Воли, мани, то се търчи много, ма стресираш. I'm happy and I know it. Както виждате, момичето полудява. Да, хора, да знаете, не ви трябва много да запознаете с нея, защото ние, нали, кой знае колко голямо. На 2 годишна е детската градина. Аз съм по-голямо от нея. Шансите на хората. Ти ли да говориш? Няма го резна, ми ще стоя. Баси, бота. Аз съм... Ко ще ми резваш, бе? Както виждате, свършва време... Ари, бе! Както виждате, свършва времето. Ами хубаво, аре за финал да направим една заря. Да, ще направим една заря за финал. Чай, че ми бъгна чай. Направи се. Ела, ей, тук в купчето. Така. И 1, и 2, и 3. Файер. И пум! Да, чао! Бай. Надявам се да ви е харесало и спирам клипа. Лайквайте, спамете и се кефете.